Здравейте, аз съм Скар, сега ще видя този клип, който ще играе. Сега съм малко по-бързо, защото може да ме намери да ме прибие. Защото на компютъра съм по-слаба. Да убия или не? Еми... Какво да направя? Може да я убия. Искаш ли бе? Така, айде бе. За тебе аз ще кажа. Този Анро, тази е Дара там. Какво правиш бе, Дара? О, така ли ще играем, бе? Така ли ще играем, бе? Какво ще направя, бе? И този се махна, защото го убих. И така, сега ще вземем това и ще бегаме тук при дарчето. Давай, ще меня. Какви ти глупости, бе, Дара? Сега ще видим какво ще направиш. Ще сега те убия. Нищо не ти разбирам, защото си носначка. Така, ще има и друг клип, хора, но ще продължа да играя с тези хора. И другия път ще видите още по-яки неща. Чао, хора! Ще видите още по-яки, абонирайте се за мен.